отиваме към една много интересна тема. Театър към Нов български университет трескаво се подготвя за премиерата на постановката Ковачи на Алек Попов. Тя ще бъде преди Великден и ще се играе на сцената на Университетския театър. Как се подготвят младите актьори, вижте в следващия репортаж. Дни преди официалната премиера на постановката, студентите репетират неуморно на сцената. Току-що приключиха премиера на Роберто Зуко с Асен Блатечки като режисьор. Сега влиза и идва тази премиера. Предстоят им тези пътувания. В репертуара ни е спектакъл, в който те играят и се партнират заедно с Цветана Манева. Златина следва актьорско майсторство. Разказва, че това е мечтата на живота и университетският театър е трамплин към звездна кариера. Много хубави неща се случват, много е хубаво, всичко е прекрасно, стига да имаш желание и усещането това да го правиш, просто много е готино. В началото на своето обучение е Мариан. Признава, че най-големият му проблем е сценичната треска. Убеден е обаче, че с помощта на преподавателите ще преодолее притеснението. Това, което правим е доста добре, пък и съмнявам се някъде другаде от първата година директно да излизат хората на сцената. За 20-годишната си история театралният департамент има десетки самостоятелни продукции. Университетският театър е нещо, което е доста активно. Имаме регулярна продукция, имаме ежемесечен репертуарен афиш. През следващите 3 месеца Университетският театър ще покаже спектаклите си в Македония, Сърбия и Хърватия.